Какво? Виж какво? Какво? Това са титики. Отвратителни малки, които се лепят по дрехите. А да, стига де! Сори. Айде, дай. Ма ти си, я ще снимам. Ууу, Stillwater. Stillwater. Това е опасно. Stillwater. Е така, лекичко им слагай, да не забележат. Аз мога да ги хвърлям по тях. И те не се усещат. Да, хвърля ги. Абе, какво такова? Просто да не знаят. Колко памет имаш на тази камера? Да знам колко. 64 гигабайта. Да знам якито ти. По-скоро батериите и падат в тая бързо. Къде е Матей? Скрит зад всички. Ще се. Сплитнах го.